няма да излечиш. А той е в болница. Иска за Чичо да се помоли. Господи, Чичо и цели го от тумор в името на Исус. И цели Чичото от тумор в името на Исус. Той не само Чичото има нужда от молитва, ми като гледам и ти имаш нужда от молитва. Огъня на Светия Дух е върху тебе. Господ го освобождава. Няма страшно. Вън от нея, вън от нея, вън от нея, вън от нея. Вън, вън от нея. Вън от нея. Няма. Няма. Какво става? Какво става? Какво става с тебе? Кажи. Какво става? А? Огъня ти, Господи, върху това момиче да го освободиш. Нов живот иска Господ да водиш. Нов живот. Нов живот. Нов живот. Остай стари. Разчупване на проклятието от миналото. Разчупване на проклятието от миналото. И нов живот. Разчупване на проклятието. Оставаме дявола и ходиме с Господа. Чули? Ела пак. Браво, брате, Бог да те благослови, толкова сила имаш всички да ги видиш. Кажи нещо. Какво става с тебе? Какво чувстваш? А? Не знаеш. Нещо можеш ли да кажеш? Я да ти го учи. В името на Исус. Този, който е дошъл да разрушава живота на това момиче и на дома ти, в името на Исус напуска и излиза и вън, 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 вън. Има някои неща, от които трябва да излезеш. Господ те освобождава, но имаш нужда от нов живот. Слава на Бога. Дигни ръце към Господи и му благодари. Изпълни ме със Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух. Пречи ли ти нещо да ги кажеш тия неща? Нещо ти пречи да кажеш тия работи, да ли? Като стане въпрос за Святия Дух, не можеш да го кажеш. Пречи ли ти нещо да кажеш Святия Дух? Кажи, изпълни ме със Святия Дух. Кажи, изпълни ме. Със Святия. Със Святия. Дух. Дух. Освободи ме. Спаси ме. Дай ми нов живот. Предавам се. Ръцете ти, Исус. И измий ме с кръвта си. Сега ми идва точно това слово, което в Откровение на Йоан 1.5 явно за тебе е. Този, който ни е развързал от греховете ни чрез кръвта си. Господ Исус те е развързал, те развързва от греховете ти чрез кръвта си. Иди си и ходи с Господа. Чуй. И нека твоя Чичо да бъде изцелен. Ти дойде за Чичо, обаче Господ за тебе също се е загрижил. Защото има и някои неща, през които си минала, свързани с болка. Болка от миналото. Болка. Болка. Насилие. Насилие. Нека да излезе това нещо от тебе. Болка, насилие, отхвърляне, вън. Болка, рана, рана, вън, вън, вън. Стрес. Стрес, свързан с насилие. Господи, благодаря ти за освобождение. Развързване. И от вина и самообвинение да освободиш. Вина, самообвинение, самоотвърляне, самоомраза. Да освободиш от вина, самоотвърляне, самоомраза и самоубийство.
Ти няма да умреш, а ще живееш и ще разказваш делата на Господа. Дявола в крайна сметка иска хората да умират и да се самоубиват. Това е неговата цел. Защото той идва да убива. Той е човекоубиец. Така че не мога идисвайте на гола. Влага мисли в главата, че ако вземеш да се самоубиеш, ще се решат проблемите, ама това е начало на проблемите. Така че никой да не се предава пред дявола. Има бъдеще пред тебе. Не се е изгубило всичко, има бъдеще пред тебе. Има бъдеще. Слава на Бога. Сега докато говорим тия неща, Господ разрушава. Разрушава крепости в ума. В момента падат крепости в ума. Разрушава крепости в ума. Разрушава крепости в душата. Освобождава, изцелява болка. И трябва да се пазиш, да внимаваш как ходиш. Да не ги изкушаваш, момчета. Че от това също проблеми идват. Кажи. Хипофизната. Или щитовидната. Хипофизната. Чакай, здрасти. Бог те благослови. И хубаво е да го видиш след това да, тези неща, които ги казах, да си вземеш бележка от тях. Защото Господ те обича. Той е твой татко. Той е твой татко. Дори да не си изпитала бащината грижа, сега ще можеш да изпиташ от твоя татко. Дори да не си изпитала бащината грижа, ще можеш да изпиташ от твоя небесен баща. Има някакво пропукване, има нещо, което в, някъде в дома им е липсвало. И тя се опитала това, което липсва в семейството да го намери на друго място. Обаче е станала грешка. Благодаря.